Честит рожден ден, Сашо! Много поздрави от Люлин планина. Здраве, успехи, усмивки и да слушаш булката. Да. Поздрави от Зайо. Зайо го няма. Саши, честито рожден ден! Желая ти от сърце здраве, любов, бъдете щастливи двамцата, обичам ви! Честит рожден ден, бате, пожелавам ти жив и здрав, много щастлив и най-вече да имате хармония, мир и любов с кака светва. Обичам ви! Мили сине, този прекрасен ден искам да ти пожелая много здраве, семейно щастие, благополучие, да ти се сбъдне най-съкровенната ти мечта и всички други. Много те обичам. Бъди благословен. Господ да те пази. Честит рожден ден от мен. Желая ти любов, щастие, винаги да гледате в една посока и усмихнат празника още веднъж от нас. Честит рожден ден, Сашо! Да си жив и здрав! Да имаш много късмет, успех във всяко начинание и най-вече да си здрав. И сега ще изпеем един поздрав. Сега ще ти изпеем една песничка. Поздрав! Аз съм много гугата и ще спея здрав. 3, 4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sasho. Happy birthday to you. Айде, пляскайте! Браво! Айде, чао! Жив и здрав! Чао! Аз не съм казал! Айде бързо! Да си щи здрав, Сашо, да имаш много късмети и много подаръци и така да цънка хората и така да ти е хубава усмивката. Усмивката. Браво! Айде!